Здравейте, приятели! Днеска ще играем тази и нещо ще ви покажа лицето ми хора, буквално. И ето тъпото ми коте. Адима, ела тук. Вижте я хубавата ми котенце. Айде, много ти хареса. Излизаме от тук сега да ви покажем една игра, защото много ми харесва. И днеска ето я и нея. Тя почти вчера изтегнах буквално ето го. Музика даже си имаме. Вижте ли имам следя? Изчистях него. Сме клани. И тук. Само тези реклами ги мразя буквално. Ето тук. Хора, само тази игра много ми е лошо. Така че много ми е интересна. Какво бе? Воу, не знам. Това не е вярно ли? Буквално хора нещо ме объркаха. Буквално хората. Only a psychopath can solve this. Аз не искам тази задача, я ще имам. Не искам да играя нещо. Късмет. Мамос! Не съм гладен. Не искам, мамо. Казах ти, че не искам. Момче съм, не си момиче.